И коста хора, аз съм Данил Евгениев и до мен е Паразит. Ние ще играем... Всъщност ще покажем сървъра на Майнкрафт. Ето виж, Магмакрафт. И нека да започваме. Айде, давай, Паразите. Отиде. Добре. Дай отивай на някой ларп. Идвай на ларп шопа да го видят зрителите. Там. Отиваме на ларп шопа. И ето гледате тук. Аре, Паразит. Така. И сега. Давай, отивай някъде. Просто да разгледат сега шоп. Така. Ето тук за машини неща. Лепкави бутала, рестон торчови, легендарки, златни ябълки. Такива неща. Бариери, ама те не се продават. И... Да. Ако искаш, вземи за нещо. Е, това какво е? А, не, това за... А, това какво е? А, Близ. Не. Да. Не е много хубав, но пак става. Да. Тук е спална. Така. Ето Паразит сега ви го показва. Warp Create. Отиваме на Warp Create. Не е много хубав. Да, сега ще ви покажем Warp 1 в 1. Warp 1 в 1. Така беше, нали? Да. И... Ела да ги разгледаме. Айно PvP. Искаш ли? Добре. Тук е Warp 1 с 1, така. Къде отиди, бе? Сега отиваме на холма. Ако се чуете, що не се чува нещо от Бандикама, той не се чува, не знам защо. И... Да знаете, че накрая на IP-то ще покажем сървъра. Да, накрая ще покажем IP-то на сървърчето. Чакай, Кристияне. Гледай на къде. Ага.
Се чуете някакви странни звуци. Това са фойверките. Така, майка. War PvP. И накрая ще покажем след War PvP. Има много ларпови, обаче не се ходи. И да, на най-хубавите. Ох. И там, така. И сега ще отидем до холма, да ви покажем холмовите ни, честовите ни и бяхме направили един джъмп, ще ви го покажем. Айде, Кристияне, ела. Аз тук спринтя. Криско, нали знаеш, че не се чуваш? За кой път да ви кажа, че не се чува? И си говорим, момчето. Ай, сега къде ще ходим? Да. Криско, ари, ела. Ела да минаваме джимпа, който го направихме. Надявам се да ви хареса джимпа. Хат, човек. Абе, кой го направи това, е? Ти не трябваше да е така. Някой супер гадния го направил. Добре. Ето сега отивам по паразит за края на клипа. И надявам да ви е харесал. Надявам да ви се е харесал клипа. Айде, паразите. Надявам се да ви е харесал клипа. Ако е така, дайте лайк и се абонирайте за мен. Това беше от нас. Довиждане!